Късотията днес е от селската кухня. Яйца с качамак на фурна и вкусен доматен сос. За целта избирам готов царевичен гриз, който слагам да се вари в половин литър зеленчуков бульон. Към бульона слагам и малко масло. Нарязвам на много ситно малко кромит лук. За по-добър вкус добавям и малко зелена чушка. Нарязвам я също на много дребно. Запържвам зеленчуците за кратко в горещо олио. Нарязвам на дребно и един домат. Желателно е да е обелен. Към омекналите лук и чушка слагам домата. Така на бавен огън изчаквам зеленчуците да омекнат за 10 на минути. Към зеленчуковия бульон постепенно сипвам царевичния гриз и след няколко минути на много слаб огън бъркам и чакам да се свари. Важно е гриза да се сипва постепенно, иначе става на бучки. След като сосът е готов, трябва да го посоля. Сега в купа съм сложил малко сирене и към сиренето трябва да сложа готовия качамак. Обърквам много добре сместа. Това е основата за днешното ястие. Намазвам формички с масло. Във всяка форма слагам от сместа с царевичен качамак. Върху качамака слагам задушените зеленчуци. Правя кратерчета и във всяко едно счупвам яйце. Така, слагам яйцата да се пекат за 10-15 минути в умерено затоплена фурна на 180 градуса. Щом се заболят, са готови и се консумират веднага. Добър апетит! И сега може да научите малко повече за царевичния гриз. Царевичен гриз. Царевичното брашно е един вид на брашното или гриз, което е направено от сладка царевица. Тя се предлага в жълто, бяло, сини или червени сортове, в зависимост от вида на царевицата. Тъй като царевичното брашно е без глутен, обикновено се смесва с пшенично брашно, за да се създаде ронлива консистенция за печени изделия като царевичен хляб или кифлички. С помощта на царевичен гриз може да приготвите много вкусни кулинарни изкушения. Той е подходящ не само за правене на качамак, от него може да си приготвите много хубави кътми.